най-сега вързаните в името на Исуса Христа. Да бъде волята ти, Господи. Да бъде царството ти, Исус и Святи Небесен. Халелуя, Господи. Я люблю.
Слава да бъде на Исус, брати му. Тази вечер вие знаете, че сме събрани за евангелизация, за да може брати и сестри да се покаяват, приятели, приятелки да дойдат на покаяние пред самият Исус Христос. Защото ние избравяме правилният път. Защото ние избравяме истинският път. Защото ние избрахме живият Исус Христос. Затова тази вечер вие знаете, че имаме гости от град Харман, от град Ямбол, братя пастори, които искат да обслужват, да говорят. Те да не мислите, че съм... Чата, а на тези, който не вярва, няма живот в небеса. Вярвайте сега, да имате живот в небеса. Няма живот. Но ти не се отчаивай, братко мой, ела при Христа, подигни глава, подай сърцето си на Исус, да ти даде живот небеса. Το μέσα βορέ με τσάρε Επίρε το με αγκαλμάντε Επίρε το μέσα βορέ με τσάρε Επίρε το με παλαμάντε Επίρε το μέσα βορέ με τσάρε Le tome angal mande E le tome savore le chiave E le tome mande Наистина Исус е чудесен и велик. Наистина приемете го като личен спасител, защото Той ще те избави от всяко зло. Медиум под съмъглян Ме пази нахуд винаги, наистина ме родил винаги пази дела мен, а ме сато манга са да дела мен. Наистина да бут мощно, бут чудесно, наистина далела маре болки, са далела маре мукес. Наистина маре ако винаги переглесите дики. Мединьонто со манга. Ме пази навтор винаги, но не тута рек манга, ма би сер мала шипе. Мединьон тур со мангля, ме пази навтор винаги. Ме тута рек манга, ма би сер мала чипе. Испитание нека да Mm-hmm.
Con tu chuva el verdad con mi comida.
никой не искава глава. Разпалвай любовта си, неко слово към екри. Разпалвай любовта си, неко слово към екри. Благословен да бъде Господ! Приятели, Бог ви обича! Амарот, живдо, девел, дикелато мен осаверен! И айрат мангела осаверен те спасител! Мангела те делто мен небо живипе! Ако туме потренато маре Богя и чандена е девес Исусес, та велто маре Богенди! О, мощте коселто маре обся! О, можете делото мара болестя, можете делото мен тавен жорале, можете делото мен бак, можете делото мен масипе, можете керел чудеса и за мене и туме оставрен тяхоен, че отдел си чудо. Отдел дикела и мангела и ромей тавен пашлесте. О, мангела тавел амаро лачол чобани. Тегенел амен антипи благословени. Нека делте му си делото мен, а шо да не тенеско слово? Слава на Господа! Слава ти е ли Девлеске? Слава ти е ли Девлеске? Нашу на нищо! Слава ти е ли Девлеске? Слава ти е ли Девлеске? О, халилуя! Слава на Бога! Сега ще ви свидетелствам моята съпруга. Това, което Господ свърши с те. Наистина, мили брати и сестри, ние благодарим на нашия Бог, че Той ни изпрати. Ние не сме дошли. И аз желая да го прославя, защото наистина, вярвайте, аз преди 2 години бях се разболяла от бронхиална астма, която е неизлечима, която докосва белия и дроб и така нататък. Но наистина, вярвайте, завеждащата доктор Петкова в Ямбол ни каза, че аз постоянно ще бъда в болницата, че няма да излизам от там. С един вид аз в месеца трябваше да прекарам живота си там, но тя беше човек. Но Бог каза не. Той ме изцели, вярвайте, бях с 2 помпи. Бях с 1 шепа лекарства. Но вярвайте, все сърце го казвам. Наистина е сиамен чудото. Алилуя! Който наистина може да се докосне не както мен, да се докосне. Но и вас може да изцели, вярвайте. Каквато и болка да имаш, каквато и нужда да имаш. Каквато и болест да има в теб или в твоето дете или в семейството ти, вярвай, че само той може да се докосне и да изцели. Нека слава и хвала да бъде на нашата. Шукар дел, готвол дел. Слава на Бог! Знаете ли, тази вечер какво искам да споделя с вас? Защо трябваше да умре Христос? Защото преди Христос да беше дошъл на земята, беше дошъл първият човек Адам, който чрез него влезе греха в цялото човечество. И тъй като човекът беше обсипан с грях, този грях нямаше никаква ваксина, никакво лекарство, с каквото да може да се лекува. Значи, има лекарство за глава, как се казва то? Аналгин. И всяка друга болест. Но искам да кажа тая вечер, че за греха няма лекарство. Нито аналгина може да те спаси, нито някой друго хапче от аптеката. Но има едно друго хапче. И това хапче се казва Исус Христос. Той дойде на земята не за да ни наказва, не за да ни докарва болести, но Той дойде на земята за да спаси погиналото човечество.
И вие тази вечер не бягайте от това име. Защото дявола се крие под името на Исус. Той е този, който докарва болести в нашите домове. Той е този, който докарва проклятие в нашите домове. Но Исус е този, който тази вечер е готов да протегне ръката на благословение върху тебе. Искам тази вечер да споделя един пример от Божието Слово. Исус, когато беше на кръста, там до него имаше двама също виснали на кръста. Но забележете, единият презираше Исус. Исус беше близо до него, но неговото сърце на този разбойник беше закоровяло. Сърцето му беше закоровяло. Мислите му бяха тъмни. Живота му беше тъмен. И той каза на Исус: ако си Божий син, слез от кръста, избави себе си, избави и нас. Но имаше също един друг там, който видя нещо много важно. Видя, че Христос на никому зло не беше направил. Той видя как Христос каза: прости им, защото те не знаят какво правят. И тази вечер Христос отново цитира това слово чрез моите уста. Прости на град Любиме, защото те в момента не знаят какво правят. Да, брате и сестри, този човек, другият разбойник, каза на Исус: Отче, Исусе, спомни си за мене, когато отидеш в царството си. И аз тази вечер не искам да продължа много, защото пастор Георгиев от Ямбол, той ще ви говори конкретно Божието Слово. Но искам тая вечер да запитам всички вас, за да ви подготвя сърцето. Кой избор ще вземеш тази вечер? Чий избор? Изборът на оня, който отвърли Христос? Който Христос беше до него? И той не се покае! Той презря спасението си! Или на оня, който каза: спомни си за мене, Исусе, когато отидеш в царството си. Тая вечер аз няма да ви питам накрая. Ще имаме една молитва. Знаете, не сестра, сенсите не лъжат. Няма втора. Няма прераждане. Няма чистилище. Някои хора мислят, когато умрат, ще отидат в някой стая и там ще се очистят и тогава ще влезат в небето. Други мислят, че ще се природят. Няма такова нещо. Човек веднъж се ражда, веднъж умира. Бог да ви благослови. И тая вечер, ако ти не приемеш Христос, знаете ли, ако вие не приемете Исуса като ваш спасител, който разбойника каза: спомни се за мене! Знаете ли къде ще отиде душата ти? В ада. В ада, братя! В ада, братя! Където има скърцане и плач! Където има вечно мъчение! Иска ли някой да отиде там? Искате ли да отидете на това страшно място? Където дявола е приготвил за себе си и за своите служители. Вижте са хохелата ме от ушета. Да не се покаяте да влезете там при него. Не го служете. Тая вечер съпротивлете му се. Тая вечер кажете: ние, дяволе, повече няма да те служим. Ние се отказваме от алкохола. Ние се отказваме от цигарите.
Ние се отказваме от всеки порок и приемаме Тебе, Боже мой. Приемете го. Приемете го като ваш спасител. Приемете го като вашия живот. И Той ще благослови децата ви. Амин. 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 Той ще благослови семейството ви. Той ще ви отвори работа. Той е този, който да отваря всяко предприятие. Ако вие го приемете, Той ще се грижи за вас, за децата ви. Амин. Тогава болест не ще влезе в дома ви, защото Господ ще я изцелява. Амин. Аз бях болен. Болестта ми беше алкохолизма. Пиех по едно шише ракия и три каси бира. Може ли някой да беше ми спрял алкохола? Но когато Господ дойде в моя живот, Той ме промени! Той ме навроди! Той ме изкупи от ръката на дявола! И аз днес му благодаря. Алелуя! Колко от вас искат да се отърват от алкохола? Колко от вас искат да се отърват? Слава, слава, слава на Господа! Мислите ли, че някой той го прави? Знаете ли кой го прави? Дявола го прави. Да попречи. Вижте, трябва да разбирате действието на дявола. Колика сега ще прекарам сега този човек. Ще влезе в него да го прекара през нас, за да ни пръсне. Защото той не иска вие да се покаете. Не иска. Вие искате ли да се покаете? Колко от вас иска да се покаете? Да дигнат ръката си. Чакайте накрая. Слава, слава! Шутури да влезкай! Шутури да влезкай! Тая вечер Господ иска да запаля крепостите на дявола. Слава Бога! Радвам се за Господ, че Той е жив, че Той е реален. Амин. Нека сега нашите брати. Болката на нашия Исус. Наистина Той те ще те освободи. Наистина Той е лекар над лекарите. Приеми нашия Исус, защото Той не избави от тъмнината и напостави на светлина. Наистина винаги очите ни да гледат към Него и да уповаваме, да вярваме, че Той никога няма да ни изостави, че Той никога няма да ни забрави. Наистина Той е Бог велик и чудесен. Наистина Той умря за теб и за мен. Наистина Той ни даде живот. Наистина ние сме радостни и щастливи. Аз го приех с любов и с любов ще му служа, докато дойде да ни вземе от тази земя. Да си кажа Богът аз, къде да вървя този свят, ще намеря ли радостта сега за моята болна душа. На кой да си кажа Болката, къде да вървя този свят, ще намеря ли радостта
за моята болна душа. Затова идвам при тебе, царю на вечността. Затова идвам при тебе, спасителю на моята душа. Затова идвам при тебе, царю на вечността. Затова идвам при тебе, спасителю на моята душа. Наистина, Исусе, никога можем да отидем в Божи. Аз се моля да помогнеш на народа си, Исус, защото ние живеем последни оселени времена. Господи, моля те да ги докоснеш, да те приемат за личен спасител, защото ти няма да ги изоставиш в нужда. Господи, ти си благ, ти ли си като човекът Божи. Наистина, ако са молби, аз се реги, ако са немощни, Боже, дай им силен създателю. Затова идваме пред Тебе, Боже, пред нозете Ти заставаме, защото ние оповаваме на Тебе, Създателю. Бях огорчен от този свят, изпълнен с болка и тъга. Нямаше радост и във мен, отхвърлен болен и презря. Бях огорчен от този свят, изпълнен с болка и тъга. Нямаше радост ни в мен, отхвърлен болен и презря. Затова идвам при тебе, Спасителю на моята душа. Затова идвам при тебе, царю на вечността. Затова идвам при тебе, спасителю на моя душа, спасителю на моя душа. Хора от Любимец, тази вечер ние сме тук дошли, за да ви предадем една много важна вест. И тази вест не идва от Ямбол, тази вест не идва от мене. Тази вестница от тия хора, които тая вечер са тука да пеят още от свои няколко километра. Но тая вест, която искаме да ви продадем, е веста от живият Бог Исус Христос. И тая вечер Той иска да ви каже, хора от Любимец, вие може да бъдете презрени, вие може да бъдете отговарнени, вие може да бъдете незачетени от някои, но Бог казва, аз ви обичам! Бог казва, аз държа на вас! Бог казва, аз искам вие да бъдете мои синове и мои дъщери, а аз да бъда баш ваш баща и да се грижа за вас. Затова тая вечер тия млади хора пееха, при кого да отидем. И в Библията ние четем един човек също, който беше беден,
който беше нещастен. Един човек, който нямаше нищо в живота си, той се наде един въпрос. Брат, ела тук да въдвориш малко ред. Хората, децата да не минават напред-назад. Ето къде застани. За Господа тази вечер да послужим. Той каза, Господи, при кого да отида? И тая вечер аз искам да попитам. Тогава, когато вие сте пълни, тогава, когато вие страдате, тогава, когато нямате пари да си купите хапчето, да се платите на доктора, да купите това, което сваля температурата от вашето дете, при кого отивате, какво правите? Не се ли навеждате главата? Не скърбите ли тогава? Не роните ли горчиви сълзи тогава? Кой може да ви помогне тогава, когато нямате с какво да купите храна, когато няма с какво да купите хляб, когато всичко свършва и джоба е прасен и няма кой да ви помогне? Татко няма да ви помогне, майка не може да ви помогне, децата не могат да помогнат, когато глад и мизерия навсякъде цари, тогава при кого може да отидете, на кой може да кажете, кой може да ви разбере? Сутрин, когато станете и тръгнете да отивате към центъра, не забелязвате ли някои хора, които робят в касаните, някои хора, които търсят в буклука, някои хора, които копаят цял ден да изкарат малко желязо, да съберат малко найлонови цветни, да съберат малко найлонови неща, за да ги продадат. И защо? Кола ли да си купят? Къща ли да си построят? Самолет ли да си вземат? Защо? За да купят храна, за да купят лекарство, за да преживеят! И в този момент задават ли си въпроса? В тая тежка криза, в тая трудна ситуация, в глад, в нищета, в болест, в страдание, при кой да отидете? Кой ще ви разбере? Кой ще ви помогне? Кой ще протегне ръка да ще каже, не бой се! Кой ще извърши сълзите от вашите очи? Ами погледнете семействата, колко семейства има разбити, колко деца има изоставени, колко жени има изоставени, колко мъже има изоставени, колко семейства са разбити поради порока, поради греха, поради алкохолизма, поради комарчиството. И като дойде такова нещо в автомобете, при кого отивате? Кой може да ви помогне? Кой може да свърши двете сърца в едно? Кой може да нормализира отношението в семейството? Кой може? Днеска света протяга ръката си, за да не унищожи. Днеска грехът протяга ръката си, за да не унищожи. При кого да отидем, Господи, когато сме сами? При кого да отидем, когато семейството ни е разбито? При кого да отидем, когато приятелството ни е разбито? При кого да отидем, когато сме паднали и няма кой да ни вдигне? При кого да отидем? При мама, един път, два пъти, три пъти, колко деца има изоставили. Аз си спомням скоро, гледах по телевизията един репортаж. Един човек каза, видях една кола спря до един контейнер. Отвори се вратата, слезе една жена и взима едно момченце на 3 години, чисто голо, и го хвърли в контейнера. И колата се замина. Мина се 10 минути, същата кола пак спря. Вратата се отвори, същата жена слезе. Излезе едно 4 годишно момиче, чисто голо, и го пусна в катана и се тръгна. Не сте ли виждали това нещо? Кой го прави това? Света, грека, сатана и дявола. Той разбива и унищожава живота ни. При кого да отидем? Кой ще не разбере? Колко деца има изоставени и забравени? Колко родители има изоставени и забравени? Спомням си за един пример. Един човек, който много обичал алкохола, отишъл при майка си, която била 80 годишна и казала, мамо, дай ми твоята пенсия. Рекал, чакай, синко, зима иде, дърба трябва да купим, въгнище трябва да купим, хляб трябва да купим, млеко трябва да купим. Рекал, не, искам пенсията да ми дадеш. Рекал, не, не мога да тя дам. Ако тя дам, гладни ще умрем. И той без да се забави, отива в кухнята, взима един кухненски нож, отива при майка си, казва, дай ми парите, няма да дам, един път, със нож е ръгва, дай ми парите, така няма да дам, втори път е ръгва,
Дай ми парите! Няма да дам! Трети пъти ръгва! 18 пъти му я ръгнал с ножа за нейната пенсия. Приятели, това предлага света, това предлага дявола. И днеска много семейства са в това състояние, много майки са в това състояние, много деца са в това състояние. При кой да отидем, когато сме в такова нещастно положение? Кой ще ни избави? Президента утре се отива! Премиера утре се отива! Кмета утре се отива! Ние оставаме! Но тая вечер ни трябва да благодарим, че Бог не се отива! Ангелът е рел тут пере възкенде, пере ангелате! И ги дял, те пазител, и те голосам тут, слава те не те влезте! Да погледнем на Исуса! Да дойдем при Исуса! И живота на нашите майки ще се променят, те ще бъдат сигурност и безопасност! Живота на нашите млади ще се променят, те няма да се дадат на порока, но ще се дадат на грижата, на любовта, на семейството. Нашите семейства ще бъдат укрепени, няма да се наложи да се разделяме, но ще бъдат сплотени чрез любовта на Исус. Приятели, Исус ни обича. Тая вече искам да кажа, че Исус ни обича и Той иска да ви спаси, Той иска да ви помогне, Той иска да избърши сълзите от вашите очи, защото вие сте ценни, вие сте важни за Исуса, защото Исус умря за вас, Исус пролеки на тъжи за вас, Исус даде живота за вас, вие да имате живот, вие да имате радост, вие да имате мир, който толкова много разлюби, че сам отиде на креста и беше себе си въобще. Като малко градче, като вашия град имало две приятелки, които били неразделни, които от детството са били заедно. Заедно са ходили на градината, заедно на училище, заедно си поделени закуската, заедно си поделени стотинките, били неразделни, като човек с едно сърце и с една душа. Обаче един ден, едното момиченце казало на другото момиченце, слушай, аз повече не искам да бъдеш моя приятел. Аз не искам повече с тебе да общувам. Аз не искам повече с тебе да друша. Аз не искам повече да имам приятелка като тебе. И момиченце казали, защо? Какво ти направи? Нещо лошо не видява в мен. Кажи ми. И това момиче казало, аз не искам да общувам с тебе, защото твоята майка е много грозна. На твоята майка лицето е изгоряло. Цялото е в рани. И аз не искам да имам приятелка с грозна майка. И това момиченце натъжило, започва да плаче с кърдашно сърце, се прибрало в къщи. Като дошла, майката го прегърга за дъще, какво стена? Защо плачеш? Кой те нарани? Кой ти каза нещо лошо? И тогава тя казала, мамо, знаеш ли, никой не иска да бъде приятелка с мен. Никой не иска да споделя с мен. Никой не иска да общува с мен. Всеки бяга от мен, майко! И майката казала, защо дъще? Коя е причината? И тогава тя се обърнала и каза на майка си, мамо, защо си толкова грозна? Защо твоето лице цялото в рани? Защо твоето лице е изгоряло? Защо си толкова черна? Виж, за другите майки колко са бели, колко са хубави, колко са красиви. А ти, майко, защо си черна? Защо си грозна? Заради тебе нямам приятелки, заради тебе никой не трябва да бъде с мен. И тогава майката прегърнала своето дете, свърза дъщеря и казала, дъще, че ти кажа, защо съм толкова грозна. Когато ти беше малка, когато беше на 3-4 годинки, един ден аз оставих във люлката да спиш. Взимаш ти чантата и отидох на пазаря, да ти купя мляко, да купя храна, да купя хляб. Но докато се върна, видях много народ събран около нашата къща. Всеки крещи, всеки вика и видях, че къщата ни цялата гори. Цялата е в огън пламнала, а ти дъще беше вътре в люлката. Аз чувах твоя глас, как ти викаше, мамо, мамо, аз горя, мамо, къде си, мамо, спаси ме, мамо, горя. И тогава майката казала, аз, дъще,
отидах на бърза ръка при младите хора. Отидах при тези младежи, ето както при този младеж. И казах, младежо, о, вие сте бързи, вие сте пъргани, молени, влезте в огъня, влезте в колесата къща. Избавете дъщеря ми, спасете дъщеря ми, не искам злато, не искам сребро, не искам имот, не искам къща, дъщеря ми! Тогава младите казаха, о, съжаляваме, ние не можем да влезем в огъня. Този огън е толкова силен. Ако влезем ние, ще изгорим, няма да останем живи. А аз като чувах твой глас. Мамо, мамо, горя, мамо, къде си? Мамо, спаси ме! Тогава тази жена казва, аз отидах при мъжете, отидах при силните мъже и казах, мъже, вие сте силни, моля ви, помогнете, моля ви, влезте в горячата къща, моля, спасете дъщеря ми, избавете я. Но и мъжете казаха, съжаляваме, не можем да влезем в огъня, толкова силен, ако влезем, няма да изгасим и ще изгорим. А слушай дъщи, твой глас, как мило, как жално, ти викаш, мамо, горя, мамо, горя, мамо, къде си, мамо, спаси ме, искам да бъда при тебе. И тогава майката казал, дъщи, аз забравих всичко. Хвърлим всичко и влязах в огъня, влязах в горящата къща и със пипане на ръцете си, аз те набери в люлката, редаеща, плачеща, готова огън да те присне, да те изгори. Взимахте в моята гръб, взимахте, притиснахте към моята гръб и когато изглизах, за да не изгориш ти, аз те притисках, огънът изгоря моето лице. Огърът изгоря моите ръце. Затова дъще, днеска аз съм грозна, а ти си красива. Защото те притисках, защото те пазих, защото не позволи огърът да изгори теб, а изгори ръцете ми и лицето ми. Ето затова съм грозна. Ето затова хората отвръщат лицето си от мен. Ето затова хората не искат да се поздравяват с мен. Момичето като чудо тези думи, се обърло към своята майка, погалила я през горялото лице и казала, мамо, мамо, ти си най-красивата майка, ти си най-добрата майка, няма по-красива майка от теб. Аз може да нямам приятелки, аз може да нямам... Ето на Исус Христос, о Боже, Исусе, тяло, дикай над карикаменде, дикай каменде, ко че умре, дикай каменде, ко нас свале, дикай каменде, що душам читле, тяло, Tu de kes amen, tu sen paro, tu sen gudlo, tu sen judo, tu sen amarunday bana dostunuz. Devla, logusu bizi kalepiya, işte bizi kalepiya, lelakun olsa epe, devla dona epe, devla, kere şu kara olası, o sara, muy sara samen. Aleluya, amin, amin, e amin. İsusi, tayve çöktüm olimizde siz ki du... Куда са болни да се дигнат ръцете напред, нагоре. Боже, тази вечер те молим за всички тези души. Куда са болни, куда страдат Исусе, те са души с тази вяра. Благослови ги, моите изцели ги. Децата ми изцелявай, синовете ми изцелявай, дъщерите ми изцелявай. Боже, всяка болест отними, всяко страдание отними, дай им, Господи, дай им от твоите лекарства. Твоята драгоценна кръв да се лезе върху тях. Боже, моля те, чуй тая молитва, защото ние гледаме към тебе. Няма с какво да платим лекарите, няма с какво да купим лекарството си, но тая вечер ти без пари, без плата, изчерпават болестите ни. Боже, нека твоята кръв падне върху тях и да ги обиди, да ги очисти и да ги изчери, да не има свидетел за теб. Боже, тия малки деца, когато тази вечер са тук, Боже, ти обичаш децата, благослови ги, Господи Исусе, истини ги, Боже, поди ангел, който присъстви, да бъде с тях. Нека хората във любимец познаят и да видят, като ти жив Господ, който се крижи за тези, който вярва в тебе и оболоват на тебе. Чуй и помогни и ги благослови и ги изпрати с мир и с радост в тези сърца. В името на Исус Христос, в името на Исус Христос, нека всички да кажем амин! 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 Амин!
Амин! И Бог да му го да изцели. Слава на Господа! Велики Господ! Знаете ли, тази вечер Господ изцеля всеки рак, всеки тук. Всяко кръвно освобождава. Нещо тази вечер искам да кажа. Има ли тук? Има ли тук между вас? Млади жени, които са заключени от робите. Са заключени от робите. Вас Елена налива. Силата ти пожелай! Освобождава е тази вечер, Боже! И целия нека почувства Боже освобождение върху тялото си! Слава на Бога, Боже! Бъди изцелена сега! Думето Исус! Бъди изцелена! Алелуя! Бъди изцелена, примето Исус! Бъди изцелена, примето Исус! Аллилуйя!
Алилуя! Алилуя! А? Алилуя! Чувам, чувам, чувам. Защо чуваш ли? Но сега как си? Слава на Бога, ако дава на гара на Бога. Слава на Бога. А, чувам! Чувам и благодаря на Бога. Ето един човек, който не чуваше, Бог отвори ушото му. Слава на Бога. Слава на Бога. Слава на Господа. Слава на Господа. Слава на Исус! Слава на Исус! Алелуя! О, благослови, благослови, благослови! Благослови всички тия хора, Господи! Те имат нужда от това, Божа Мама! Имат нужда от това, Божа Мама! Благослови, Господи! Имате на Исус! Амин! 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 Слава, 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 слава! Слава! Какво, какво има? Какво? Къде това бъде си? Шо да ги не бъде, това бъде, това бъде, това бъде. Сол, ли бъде, бъде. О, святи души, призваваме те като Господ да покаже силата си на този народ, който е закоровял сърцето си. Покаже силата си сега. Пусни душата и сега. Натисни сега, натисни където те бележи. Натисни, натисни, матраша, матраша. Натисни. Халат. Сега. Името на Исус. Натисни. Даваш ти Господа. Пастор. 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 Вярваш ли? Вярваш ли? Духала. Натискай! Натискай! Как сега? Слава на Бога, Атанас на Дмини Григорозик, Аласма на Канана Клас. Амин! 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 О, слава, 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 слава! Нека Господа! Господа! Айма нужда! Айма нужда, като знам! Ето тая жена, която ти ми проговори, че ще отключиш отробата й. Святе душе! Отключи отробата й! И в нейната отроба намалиш много плод на деца! Исус. Плод на деца. Да влезат вътре в утробата й. Плод на деца, влезте в утробата й. Амин. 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 Аз съм Павел Пенелев. Той момент, когато съм му помолях и за сестра Динка, и тогава по молитвата моята, едно нещо изкараха от корема. Като мутна вода, 2 секунди. Дава ръка, дава, дава, дава. И се лиза са. И тя между живите да са. Повярвайте Господ и тя ми за му да гасил Господ. Амин. Може ли пита да се моли? Митко! Митко! Ciao, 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 ciao,
Да и бацата лицата. Ela deixa pra mim. Ela já pegou essa vida de casa.